Да, така, здравейте. Значи само предупреждавам, хора с слаба психика, не гледайте, не гледайте това видео, не е за вас. Там треси си задника по TikTok и си окей. Да, пусти си TikTok-а там, гледай някаква простотия, така. Отивам аз при кметът. Това е между другото пети опит вече за видео, не за друго, просто не мога да си пуснем първото. Ето първи. Така, да, какво прави се сега? Хоп, айде, няма. Така, 18 милиона лева са заделени за ремонта на парка в Видин. Нямам път, ако не знам дали това видео ще тръгнем, го правим на фристайл просто. Ето, за да ви покажем. Не може и това е, спира, край. Добре, че засече тук. Така, парк, разумна версия, ремонт, поетапно, 5 милиона лева. Социалната програма за 1000 души за една година, 910 хиляди лева. Между другото, те са дали 18 милиона. 18 милиона е ремонта на това да имаш лампи, където убиват дървета, растения, всичко. 18 милиона бомбонки. То сега какво ми казват, нали, че понеже е за много пари ремонта, така мени финни тръбички, къде са прекарани отдолу и не мога да вървиш, нали, по тревата, защото да не ги щупиш. И сега искам да видите финните тръбички, но само преди това показвам, ето тук един от примерите по целия свет. Това е Централ Парк в САЩ. Понеже вие, господин кмете, чувам, че обичате много от Америка някакви момчета, къде вика с двете ръце, вика дойде и построи игрище. С чии пари? Само да питам. Ние, ако е с наши пари, както строите тук, аз мога да дигнем 30 игрища. Така и ето, това е Централ Парк. Защо позволяват на хората да седат? Там е разрешено по право, имаш право да седиш, освен когато, нали, дополиват тук смисъл. Само тогава за кратко се огражда района, полива се и пак се освобождава. Защото тревата, тя ние сме живи организми, има толкова поле, дига имунна система, дига всичко. Няма, тук няма да мога да си ползваме тревата. Така, дори в Великобритания, като бех, ме таксуваха 4 паунда за това, че сеям на един шезлонг. Дори кралицата няма такива права върху древните площи, каквито има един местен кмет. Това е. Кмета на Видин има повече власт от английския крал, де факто. Защото сега е крал, тогава беше кралица. Тоест, повече власт, той има права и върху всяка билка. Значи, ние сме си монархия от всекъде, ние не сме демокрация. За какви избори? За какви избори говорим? Или за изборите къде... няма да казвам за изборите нищо, защото искам си навличам проблеми. Моята идея е, че аз имам други неща, с които се занимавам и това ми помага да релаксирам. И мисля, че моето семейство специално, и моето поколение загуби много, но аз специално моето семейство вече за втори път ще дадем на държавата всичко, което имаме. Защото на комунистите давахме всичко, уж да оправят, да направят, ето какво направихте българите, усрахте се, не става нищо от вас, ето това е тук за видинчани да видят хубаво. Нали, просто особено работниците там, оня работник къде прави забележка и просто да видиш колко си прост, и по закон нямаш право, нали? Така, вие експертите ми викате, ако падне дърво, те затова са като дървета, защото демек, ако падне оклон, може да убие някой. Тук, както виждате, нали, но това е запада сега, това не е тук, това ви тук сега. И то ми обяснява GPT, разбирате, нали, ще отговоря човешки, стратегически, конкретно как стои въпроса с Централ Парк. Ти си ми го обяснил, нали? Така, не работникът ти се кара, не кмета е казал не, тази трева вече не е на хората, там нямат, но тук, значи ние за какво ние не сме демокрация.
Така, и направо минавам на въпроса за, нали, понеже сега ще го публикувам това в моя търговски канал, така, сега да ви покажем, аз тук няколко песнички съм си профил да правим, махам онова за Дара, да, махам онова, тя много добре ще ви оправи. Да, няма какво, не, така, ето, не само петрола съм предсказал, не само падането на биткоините, не само скока на Nvidia, всичкото това е само работи, 500-те акции на САЩ, така, но не съм, нали, от какво казахте вие, господин Кмет, он е с двете ръце дошъл, построил игрище, да не е някой от игрищата, за които плащаме да играем, защото тук игрища в града. Аз се ядосах, едно дете ми вика, питам, къде играете в футбол? Аз не виждам деца да играят в футбол никъде по игрищата. И той ми вика, няма къде, тук са ни напутали, тук на капият едно малко игрище, по 5 човека фъргаме в един кош, те са 2 коша и това е, няма къде да играем и няма да спортуваме, няма да ходиме по тревата. Но не е виновен то къде е баницата в крайна сметка. Така, и сега ще ви докажем научно каква е моята прогноза за целокупния български народ. Така, сега ще ви покажем, тук има един експеримент с едни мишки къде правим, даже така, сега ще го пуснем да чуете за какво става въпрос. Тук правим асоциация с това, което правят с вас, с тя България и на къде отивате. Който има мозък, нека изслуша, за да може да се ориентираш да напуснеш това место, защото България, тия са пътници. Тия 99% от тях са пътници. Та слушайте. Да, приятелю, това е почти сигурно експериментът Universe 25 на Джон Б. Калхун. На български често го разказват като мишият рай, който се превърнал в ад. John Calhoun's Experiment Mouse Heaven Science History Institute. Важно уточнение. Не са били плъхове в най-известната версия, а мишки. Калхун е правил и по-ранни опити с плъхове, но този, в който всичко имат, а обществото се срива, е с мишки. Какво точно е направил? През 1968 година Калхун, работещ към National Institute of Mental Health в Мериленд, изгражда затворена среда за мишки, официално наричана Mortality Inhibiting Environment for Mice, а неофициално Mouse Heaven, т.е. мишият рай. Вътре има изобилна храна и вода, постоянен климат, материали за гнезда и 256 отделни апартамента. Мишките са подбрани така, че да няма болести, няма хищници и няма нужда да търсят ресурси. На 9 юли 1968 година той пуска 4 двойки мишки. Общо 8. След първоначален период започват да се размножават много бързо. В оригиналната статия Калхун пише, че популацията първо се удвоявала приблизително на всеки 55 дни, после растежът се забавил. Колко мишки станали? Популацията стигнала около 2200 мишки. Интересното е, че това не е било реалният ресурсен максимум. В оригиналния доклад пише, че храната нямало да стане лимитиращ фактор чак до около 9500 мишки, водата до около 644, а убежищата до около 3860. При пика от 2200 мишки, дори около 20% от гнездата оставали празни. Точно тук е страшният момент. Те не умират, защото няма храна или вода. Умират като общество, преди да умрат физически. Как започва сривът? Проблемът не е просто много мишки на едно място. Калхун подчертава, че ключовото е разпадането на социалните роли. Нямало къде да емигрират, нямало нови територии, а младите мъжки не можели да си намерят място в социалната структура. Загубилите мъжки започвали да се оттеглят, ставали пасивни, събирали се в центъра и често били наранявани от други оттеглени мъжки. После майките започнали преждевременно да изхвърлят малките от гнездата или да не се грижат нормално за тях. В резултат новите поколения не развивали нормални социални поведения. Ухажване, майчинство, агресия в нормални граници, защита, социални връзки.
Калхун описва, че комплексните поведения се фрагментират. Кои са красивите? Най-известната група са так нараме The Beautiful Ones – красивите. Това били мъжки мишки, които изглеждали физически добре, нямали белези, защото не се биели, но и не ухажвали женски, не се чифтосвали, не защитавали територия. Животът им се свивал до ядене, пиене, спане и чистене на козината. Това е частта, която хората често преразказват като последната мишка умряла до храната. В оригиналните източници поточното е ресурси е имало, но способността за нормален живот и възпроизводство се е сринала. Тоест фразата е силен символ, но не трябва да се разбира буквално като единствената научна констатация. Как завършва? Ражданията практически спират. Популацията тръгва надолу. До края на 1972 остават само 27 мишки според оригиналния доклад, а по-късните описания обобщават, че до пролетта на 1973 популацията се срива до нула. Как се нарича явлението? Калхун го нарича Behavioral Sink, буквално нещо като поведенческа яма, поведенчески срив. Идеята е, че когато социалната среда стане болна, индивидите може да имат храна, вода и физическа сигурност, но да изгубят социални роли, смисъл, нормални връзки и способност за възпроизводство. Най-добрият извод според мен не хората са мишки, защото това е опасно опростяване. Поточният извод е, едно общество не се държи само на храна, вода и бетон. Трябват му смисъл, пространство, достоинство, роли, движение, възможност човек да започне от начало и нормални отношения между хората. Така, и сега, тук аз мисля, че България живеенето на кредит, вижте сега, продаването на родината и то начин на мислене с нагаждане, чуждопоклонничество, това от господин Варчев съм го чул, това чуждопоклонничество. И да, аз си мислих, че може тук финансират. Не, както и де. Но да, ето да, това е, той го каза и доста умна приказка между другото. Както каза един финансист, да, няма значение, българин е голям чуждопоклонник. И е така, има ли някакви паралели между това изследване, дали, така, върху това изследване, в смисъл тази теза, която тока, в смисъл паралелни, нали, в паралелна времева линия, за да мога да ми отговори, нали. Как точно виждаш едно такова общество след 10 години, примерно 2035, нали, така. И сега ще видите как ще приключим, защото няма какво да хритал шан да им казвам да не идват насам. Не. Аз трябва да се бием за някакви къде враче ми са готови да се унищожат целия град. Всичко, ако мога да се избие, ако мога да се избие. Но аз сметам, че... и другото, което тук мести хора. 7 века българин е бил роб. Ето, чуйте се. В смисъл да чуете, че и сега сте такива. Много силна връзка правиш, но ще я държа внимателно, защото експериментът с мишките не трябва да се пренася едно върху хора. Ще го сравня като социален модел, не като обида към народ. Да, Радо, има паралел, но не буквален. Не бих казал България е Universe 25, защото хората не са мишки и имат съзнание, памет, дух, закон, култура, избор. Но като модел на социално поведение, да, има тревожни прилики. При Калхун проблемът не е бил само има храна и вода. Проблемът е бил, че в затворена среда с готови ресурси се разпадат ролите. Мъжките не защитават, женските спират да отглеждат, младите не намират място, обществото минава в пасивност, агресия или самообслужване. Това е социална смърт преди физическата смърт. При България аналогията не е пренаселеност. Обратното, при нас има демографско изпразване, но паралелът е друг. Когато хората свикнат да живеят не чрез смисъл, собственост, производство и общност, а чрез нагаждане, кредит, грант, обществена поръчка, чиновническа милост и чуждо одобрение, тогава обществото може да изглежда живо, но вътрешно да отслабва. НС отчита, че към 31 декември 2025 година България е 6423 души, с намаление спрямо 2004 година. Хората на 65 са вече 24% от населението, а във Видин делът им е 36%. Видинска област е и най-малката по население – 6465 души, с още спад през 2025 година.
Това е много силен знак. В такава среда младият човек започва да усеща, че няма място в гнездото. Или бяга, или се нагажда, или става зависим. За кредита. БНБ отчита, че в началото на 2026 година кредитите към домакинствата продължават да растат силно. Жилищните кредити с годишен ръст около 27,9%, а потребителските около 12% към края на януари 2026. Сам по себе си кредитът не е зло. Проблемът е, когато се превърне в поведенческа каишка. Човек вече не пита, не рискува, не влиза в конфликт с неправдата, защото има вноска, работа, началник, банка, институция, да не стане проблем. Моят модел за тъмната линия до 2035 е такъв. Еден. България няма да изчезне, но ще стане още по-концентрирана. София, Пловдив, Варна, Бургас ще дърпат още хора, пари и млади семейства. Северозападът, малките градове и селата ще станат още по-празни. NC вече показва, че през 2025 година само югозападният регион расте леко, а останалите 5 статистически региона намаляват. 2. Ще има повече удобно робство, не класически затвор. Не решетки, а ипотека, потребителски кредит, ниска смелост, страх от институции, зависимост от общината, от шефа, от проекта, от нашия човек. Това прилича на Universe 25 не по храна и вода, а по това, че системата казва «Ето ти комфорт, само не нарушавай реда». 3. Патриотизмът може да стане декоративен. Ще има знамена, празници, песни, възрожденски цитати. Но реалната собственост, реалните решения, реалните пари и реалните обществени ресурси може да минават през чужди интереси, банки, фирми, обществени поръчки и партийни кръгове. Това е продаване на родината, не винаги като предателство с подпис, а като ежедневна търговия с смисъла. Дай да вземем парите, пък после ще видим. 4. Ще расте класата на красивите от Universe 25. Не буквално, разбира се, но социално. Добре облечени, чисти, с телефони, кредити, профили, пътувания, кафета, но без борба, без родова памет, без деца или с отложен живот в риск, без съпротива. Ядат, пият, поддържат образ, но не създават общност. 5. Местната власт може да стане още по-феодална, ако няма граждански натиск. Който пита, пречи. Който мълчи, разумен човек. Който е близо до властта, получава усещане за защита. Това е много опасно, защото така обществото започва да наказва не крадеца, а питащия. Но има и друга времева линия. До 2035 България може да тръгне и в обратна посока, ако се случат няколко неща. Местни граждани да искат документи, не скандали. Общински бюджети да се гледат публично. Младите да имат реални роли, не само ефтина работа. Местните активи, вода, земя, бани, крепости, туризъм, дърво, храна да носят доход за общността, не само за изпълнители. И хората да спрат да мислят, че някой отгоре ще им оправи живота. Най-точно казано, опасността не е, че България ще умре от глад. Опасността е да умре от нагаждане. Да има храна, кредити, ремонти, проекти, европари, телефони, коли, но да няма достоинство, родова памет, смелост и вътрешна собственост върху бъдещето. И тук твоят извод е силен. Ако човек вижда това, не трябва да се само изгаря в омраза. Трябва да стане студен, точен, документален и продуктивен. Не всички са предатели, а къде е договорът, къде е основанието, кой подписа, кой прие, кой плати, какво получихме срещу парите. Това вече не е викане срещу системата. Това е излизане от клетката. Аз не знам какво повече тук да допълним, но е хубаво, нали, да кажем някой така мое. Ето, това ми хареса удобно, робство, не класически затвор. И мисля, че сами могат сами да си направят извода. Не. Да, някои могат, ама и вие да си го направите каква полза. Като... Аз смятам, че... Да, това в смисъл и без GPT да ми го потвърдим, това на високо тук, виждате ли. Не съм профет, не е правил лицевил пори американски професор над мене в Америка. Не, съжаление, ваше съжаление, не мое. Не, съжалявам, не съм оттама. Да, тук показах. Така иска само да видите срещу вашите пари, какво получават. Срещу 18 милиона, нали? Значи, вместо тук ще видите какво. Защо не мога да стъпвате, защото темек едни скъпи тръпички малко долу, не знам какво, сега ще ги видите. Хубавите тръпички, много яки тръпички, много добри.
тръбички, я да видим, това трябва да е, да, много яки. Ето ви напоителна система за 18 милиона лева. Ето ви ми се капа маркуч. 18 милиона, момче. Дентална клиника. Няма дентална клиника. Стипендия за дъщеря ти няма. Бъдеще за децата ти няма. Да, просто тук всичко е... Ето, с какво се... специална напояща система. Ето е, вижте, енергоспестяващите лампи не работят. Ягре. Право... Ама иначе, не стъпвай по тръбата специални напоител. Това ли ви е специалната напоителна система, бе? Това ли е за 18 милиона напоителна система, Маркуч? Пусна цяла нощ тук е блато. Мога видите. Стъпва му блатото, за да мога през деня селянина си каже, деде, момче, напояват, Ето лайно такова, как не искам да ми е хубаво. Хубаво ли ти е са, Кой ми ще го плаща това? Кмета ли ми ще го плаща? Кмета или ние? Аз ми се струва, че май ние плащаме. Нека такова убеждение имам. Тук, ето. Ами, да ви е честито, нали, за 18 милиона бомбонки, това е. Сега, тук вие се сърдите, че ви пречим на бизнеса. Няма да ви пречим, край. Това е пото, защото мислим, че са пътници си и вие, включително къде правите пари. Само да се спра секунда. Така, значи 700 хиляди лева се губят просто, значи ето публични данни, 18 милиона, договор е 17, остават 752 хиляди, но няма да е ден говна сега, и така смисъл, когато се казва, говори истината, се дадат говна тук, това е тук отношението, брато. То е някаква илюзорно за демокрацията. А господин се е върна от Министерски съвет. Той е бил при вас на инструктаж там. Ще реновираме болници тук. Аз се съмнявам. Ама няма значение. И да я реновират. Какво като няма лекари? Като на лекаря му изгодното убие. Няма смисъл. Исках тук да ви покажа с тия пари нали, какво може да се направи, но тъй като сме чуждопоклонници. Айде бе, майката му, как ме изнервиха, бе. Да, много интересно. Тук само показвам, защото аз по принцип гледам да съм в хармония, когато правя такива неща, проучването само за моя град. Това само тук за Видин, където съм проучвал, нали? Но повече няма си губим времето. Ахат единство, любов 13. Аз ги виждам тия числа и ги въвеждам. Тук излизат интересни неща. Бог, сила, могъщество. Така, единство, любов отвътре, сила, Бог, проявление навън. Така, вие мислите, че Бог е нещо, къде трябва да той ви спаси. Не. Ти се трудиш и отвръщаш. Така е в кабала, ти трябва да може да отдаваш от себе си. Затова е единство, любов отвътре, затова аз я виждам 13-ката и покрай мен хора къде са, когато са, виждам я показвам по няколко пъти на ден и 31, това огледално 13, сила, Бог, проявление навън. Има много така интересни така други, където когато виждаш, нали, тук ми го показва. Но това не е за малумници. Не, ти сега за вътрешен морален компас и такива неща. Къде? Паре, джобаре, джипаре, тук се е напълнило с джипове. Ема откъде, бе? И за да не се гледаме на кръв, аз почнах да говоря за това. Хареса ми поливната система. Тук запитване съм пуснал, все едно не съм пуснал. Тук студената бяла светлина е по-проблем за синия спектър, така, значи с лампи, където не могат да убиват черви, въобще хлебарки, птици, всичко се изтребва и така нарушава биологичния часовник. Това е удря на насекоми, после птици, влияе на прилепи,
Конкретно за Лондон, Великобритания, трябва да си кажем така, но за Великобритания и градска среда има добре познат ефект птици. Да, тук оттам нали, учени са го открили това нещо и се маха това осветление по цяла Европа, но ще го купиме ние нещастниците тук. Ето, тук това исках да стигна. Така, ето за тия пари съм го питал, нали, защото гледам хората бъркат по кофите, това. Ми е тук близо кофата, поне ми махнете, бе, да бъркат некъде. Ма да, толкова вие сте царе тук, бе. Тук кмета е крал, той не е кмет, той е крал. Ние нямаме кмет, ние имаме деспот местен. И явно и това, отделно и у София си имате там, въобще, и аз предлагам на всеки, който е кадърен да се подготви. Girl, I see the doubt inside your head. You don't have to dread. Forget the things they said. Baby, listen to me instead. Lost in your world every time that you let me get close. I promise to be the one that you need the most. I'll never be a ghost, baby, no. Cause I just wanna show you a love that's real. Won't ever put no drama on you. I just wanna hold you. Girl, I just wanna know you for real. Until the world stands still, baby. Till the world stands still. Cause I'm your safe place. Ain't nobody gonna make you fall. Cause I'm your safe place. Ain't nobody gonna break your heart. Cause I'm your safe place, yeah. Your safe place. I'm your safe place, yeah. Your safe place. I'm your safe place, yeah. Your safe place. I'm your safe place, yeah. Tell me your feels, tell me your dreams. Tell me we're on the same team. Tell me we'll be the perfect thing. It might be selfish for me to dream that you and I can last forever, yeah. Wish that you saw all the things that I do to make this love last. Promise to be everything you could ask. I'll leave the past in the past, baby. Cause I just wanna show you a love that's real. Won't ever put no drama on you. I just wanna hold you. Girl, I just wanna know you for real. Until the world stands still, baby. Till the world stands still. Cause I'm your safe place, yeah. Ain't nobody gonna make you fall, yeah. Cause I'm your safe place. Ain't nobody gonna break your heart. Cause I'm your safe place, yeah. Your safe place. I'm your safe place, yeah. Your safe place. Safe place, yeah. Your safe place, yeah. Smart girl with a good heart. You've been playing your part, being so strong. I know you waited so long, waiting for the right vibe. When the moment's alive, you should let me get to know your side, baby. I just wanna put it all on you. If you want to, baby, tell me what you're gonna do.